Какво става, ако мъжът е срамежлив? Момичетата ме питат това постоянно. Всеки път партньорът в слаба позиция си мисли, че партньорът в силна позиция е срамежлив. Когато човек обича, независимо дали е мъж или жена, не може да крие чувствата си дълго време. Защо? Защото любовта е движеща сила. Тя те кара да направиш крачка към човека. Любовта кара всеки да действа, дори и най-срамежливия. В противен случай, влюбеният просто няма да намери мир, ако не направи нещо. Любовта е като двигател вътре във вас, който не ви позволява да стоите спокойно. И любовта ви кара да правите крачки към любимия човек, да се протягате към него. Това не е задължително да са любовни обяснения. Може да са жестове към любимия човек, предложения, желание за прекарване на свободно време заедно. Като цяло, определено трябва да има повишено внимание, ако човек е влюбен. Влюбеният е привлечен от любимия.